Аз до сега не съм видял волейболист, който да обича да бяга. Няма такива. Значи опитвал съм се в началото на подготовката още за Олимпиадата в Китай да интегрирам бягането като средство за подготовка, но не зависи кой ти бягане, защото има продължителни бягания за издържливост и има спринтови бягания. Аз говоря за продължителните бягания, тия, които са в по-ниско интензивни за издържливост, които са. Значи, и мога надълго да ви разказвам експерименти с още Пламен, Константинов, Цецо Соколов, Наварна, какво сме правили с групи. Едни групи, които имат афинитет към бягането, както беше Жеков, Боян, Йорданов, нали, и хора, които нямат афинитет. И, нали, мога да ви говоря много, но накратко, ако трябва да го кажа това нещо, не обичат да бягат. И те си ми казваха, Пламен, ама ние да не сме лекоатлети. Пушката каза, ама ти да не забравиш, че ние не сме лекоатлети. И аз тогава трябва да някакви манипулативни средства да използваш. Хем да им развиеш издръжливостта, ама хем, нали, да не остана впечатление, че ги готвиш като лекоатлети. И какво направихме за жените, като започнахме с Иван Петков първата година? Жените също не обичат да бягат. Има 2-3 насия, нали, 2-3, които имат издръжливост и бягат. С тях повече от 7 обиколки на стадиона не сме правили. И то на две части. 4 плюс 3 през 3 минути почивка. Но и с тази връзка въведохме един бавно динамичен силов метод, при който се работи бавно и продължително, но с тежест. Тоест силова подготовка, но по бавен метод. Бавно. Да се движат в рамките на 8 секунди. По този начин ние държиме мускула дълго време под напрежение. И правихме един експеримент с замерване на аеробна консумация, прак на аеробен обмен, аеробни показатели с апаратура, тандемска апаратура, която използвахме, газов анализ прави и така нататък. И с този метод се оказа, че ние повдигнахме с 5% максималното потребление на кислорода, т.е. аеробни показатели повдигнахме. И видяхме, че, нали, за да не ги тормозиме момичетата, па и мъжете също много не обичат. Приоритетно използвахме тия методи, силови методи, с бавно темпо, за да развиеме някои аеробни показатели. И много малко бягане. Но все пак използвахме бягането, за да от време на време. Но периодически то в никакъв случай не може да се каже, че някакво средство сериозно за подготовка в волейбол. Защото те де-факто имат бързи, кратки движения, имат почивки между сервизите и не се налага като в футбола или като в баскетбола да се правят продължителни кросови, интервални бягания и така нататък. Другото, което обаче използвахме от леката атлетика, са спринтовете за бързина на реакцията, къси отсечки, спринтови отсечки, защото в волейбол има такива бързи движения. После стратегията на Петков беше тогава да ги направим бързи, защото ние нямаме много момичета, които да са високи, да разчитаме както е лица. И трябваше да ги направим бързи, да играят бърз динамичен волейбол.